Ти гей? Ти гей. Айде отговаряй, ще ма мърза. Пак ще ма натрупат. Не бе, човек, принцип, какво да кажа, смисъл. Това е песен, бе. Да, момичета сме. Аз съм гей, ти си лесбийка. Принцип, аз няма да трябва да говоря такива неща. Баба. Какво правиш? Каквото и да кажа безмислено. Да, И... Ау. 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 Да. Ви къде сте? С кой си? С кой си? Ики, да го спираме. Да. Зети му. Гого. Какъв Гого, бе?